Свети Софроний Врачански към именития врачанин Иван Замбин. Ти ме приканваш Враца да напусна, Иване Замбин. Враца, твоя град. Зато и че я превърнаха на ад мъчители, които Исуса разпънаха. Разпъвате сега, щом водят агнеца на заколение, народа агнец. Сине, не дълга сега ме води, а едно служение повише от дълга. Нища спасение за себе си, за моята душа, ако народа български изчезне. С какво тогава ще се утиша? Защо да гледам сонновите звездни, димящата от дъждове земя и слънцето, окален със срама, че съм напуснал българското стадо. Аз, първи български архиерей през робството, познавам те. Не дей пред агарянско пълчеще лукаво насилва себе си мен. Речи, и в златно блюдо залък ще горчи, щом в него има кръв, сълза и горест. Благодаря за тази моя орис, да служа в смутни, мътни времена на тях, на теб, на моята страна. Паиси, хилендарица завет ми завеща, да кажа своя дума в историята, да напиша ред, тъй както теб в аналити. Чума, макар че между чумавите бях, да ги подкрепям в бедствие и страх не ме досегна нито ятагана. Та остави ме тук, да бъда рана на хилядите рани. Забрави за себе си, за мене и върви в Русия, Замбин. Твоят път те вика и мисия спасителна велика, да бъдеш първия ни дипломат врачанино. Пък аз тук, в твоя град, тук в моята епархия подкрепа ще бъда за народа си и теб, под клупа на насилника свиреп, ала на нивата с пълна шепа от златни, благодатни семена, евангелски сияч на светлина. Предсмъртна изповед на свети Софроний. О, Боже! Боже! Всяка старост скуца след стъпките на миналото. Аз, игумен в манастира на Маркуца в Румъния, пред сетния си час ти изповядвам, че по твоя воля врачанският епископ съм и знам, целувка юдинска не ще ти дам. Като апостол Петър ти се моля, напуснах паството си в беда, разкъсвано от вълци кържели, и не последвах моята звезда и станах срам за твоите свети. Не можах да бъда мъченик.
Останах си единствено страдалец. По мъките на моя род скиталец, прибиван, гонен. Ала твой език, на твой съд с простонародно слово за бедните, пророческо и ново, дух от духа. Укаяникът аз пренесох с моя жезъл твоята власт за Дунава и бях за бишанците като свети Евтимий, патриарх пред дните на нашето изгнание. Какъв Евтимий съм? Щом рикащия лъв на страх от агаряните пропъди съдбата ми в чужбина, да ме съди не може никой освен теб, но сам аз се осъждам. Знам за тях, не знам за себе си. Дали не е лукавство, че станах на изгнанниците вожд и изоставих бедното си паство в България? Кажи какъв по-лош, по-жалък пастир, като в житието, което сам написах. Боже мой! Аз нямам тук сред смъртните покойче, как ще го получа на небето? Като пророците по пещери се криех и превивах врат под ножа. Треперил съм за собствената кожа навсякъде. За всичко ме кори. За греховете мои накажи ме. Но ти се моля, в страшното ти име не изоставяй паството ми. То се мъчи. Но разбира ли защо са тези мъки? Как да отговоря на страдащите? И с кого да споря, освен със себе си? Чуй моя стон, тъй както те го чуха от амвон на български, по твоите канони. Дори родив бях, ала нелеп живот не изживях. Живях за теб. Аз, грешният сред людите Софрони.